Представяме ви прекрасен двустаен апартамент в един от най-предпочитаните квартали на Варна – Трошево. Това уютно жилище е напълно обзаведено и готово за нанасяне. Състои се от просторна всекидневна с мека мебел и маса с столове за хранене, идеално място за комфорт и релакс. Кухненският бокс е функционално оборудван с шкафове и вградени уреди, включително готварска печка и микровълнова фурна. Спалнята е обзаведена с гардероб и скрин, а банята с тоалетна е стилно завършена. Входното антре допринася за удобството, а мазето осигурява допълнително място за съхранение. Цената на жилището е 90 000 евро. Апартаментът е идеален както за живеене, така и за инвестиция. Не пропускайте този имот. Обадете се сега за оглед на 089 558 7752. Вашият нов дом ви очаква!